48-то народно събрание се събира за първи път утре. Ще се препъне ли парламентът още с избора на председател? Коментари от последния час от предаването референдум на БНТ. След масовото тестване на полицаи за наркотици последва ответна реакция. Според синдикатите тестовете реагирали на лекарства. Кой за кръвно, кой за сън, кой за нерви употребява? Участък от подводния газопровод Северен поток 1 е бил унищожен при експлозиите миналия месец, констатира преглед на норвежка специализирана компания. Кой или какво стои зад инцидента на фона на засилващите се подозрения за саботаж? Добър вечер, това са късните новини по света у нас. Аз съм Роман Йовчев. След като 4 от парламентарните групи обявиха кандидати за председател на Народното събрание, Ангела Николова от Български възход обяви в предаването референдум, че депутатите от партията на Стефан Янев ще подкрепят кандидата на ГЕРБ Росен Желязков. Парламентарните партии очертаха приоритети и горещи теми, с които предстои да се сблъскат. Обзората на Йоана Миланова. От Български възход ще подкрепят кандидата на ГЕРБ Росен Желязков, тъй като те са първа политическа сила. С оглед на това, че смятаме, че политически коректно е да подкрепим първата политическа сила, тъй като българските избиратели са направили своят избор и ние смятаме от коалиция Български възход, че това е политически коректното, политически моралното и политически правилният избор. За задаващата се тежка зима депутатите обмислят предложения, с които да облекчат най-бедните. Трябва да има, разбира се, компенсации за енергийно бедните, за гражданите, които трудно ще изкарат зимата, ако не получат допълнителен доход. Също така ще предложим две тарифи за тока и за парното, също мярка, която ще е насочена към хората в нужда. Две тарифи, добре, за да могат хората, които имат малък семейен бюджет и малко потребление, е да понасят решение. Цените, това е а тези, решение, които имат нека по-голямо потребление, да плащат повече. Една от горещите теми в този парламент се очаква да бъде войната в Украйна. Част от партиите се обявиха в подкрепа на това България да изпраща военна помощ за Киев, а от Възраждане отново заявиха, че са против. Не е сериозно това нещо да говорим за влизане по този начин във военния конфликт. Това е национално предателство. Ние нямаме място там. Нека да гледаме как да си оправим икономиката. И подпомагането на Украйна да се отбранява не е въвличане на България във войната. Толкова държави предоставиха военна техника на Украйна и се вижда, че не са въвлечени във войната. И НАТО е гаранта за мира в Европа. Партиите обаче се обединиха около въпроса за по-строги наказания за шофьорите, които зад вулана след употреба на алкохол и наркотици. Тези хора, които виждаме няколко инцидента в последните няколко месеца с другирани шофьори, които дори не осъзнават какво се случва на пътя. Тоест тези хора са много по-опасни от хората, които са консумирали алкохол и според мен там наказанията трябва да бъдат жестоки, ако трябва да им се отнема завинаги книжката. Дали всичко това обаче ще бъде изпълнено от депутатите, ще разберем след няколко часа, когато удари звънецът на 48-то Народно събрание. Източени сметки и откраднати лични данни. Това е престъпна схема, в която паднаха двама бизнесмени в Карлово. Те изгоряха с общо 115 000 лева чрез 23 транзакции. Как е действала схемата, се опита да разбере Станислава Христозова. На 8 септември единият от бизнесмените, който се занимава с продажба на климатици, видял, че в нея липсват 40 000 лева. Притеснен и шокиран, веднага звънал на счетоводителката си. Тя не вдигнала и отишъл до дома й. Направило му впечатление, че тя отказала да провери дали има и други нейни клиенти, на които липсват пари от сметките. Тя ви каза, нищо не съм нареждала. Ма спокойна, една чак очудващо за мен беше. Тогава я питах, викам, ти имаш ли някой друг клиент, който има пари, средства, нали, клиент, защото аз не познавам клиенти си, който държи пари така като мен. И тя викам, имам още един клиент. Викам, добре де. Влезе и виж, нали, да погледне банкирането му, неговите средства, дали са, или само аз съм ощипанят. Еми той вика, лаптопа ми е в офиса, вика, то сега не мога да го видя. Това бяха думите и аз си казах, добре, обади се на човека по телефона, най-малкото, това му е да направиш. Еми той вече е късно, вика, за кога да му звъна, вика, то каквото е станало, вика, е станало.
Другият измамен бизнесмен е в строителния бизнес. Той е разбрал за проблема чак на следващия ден, след обаждане от счетоводителката. Общото между двамата мъже се оказва тя и банковия клон, който използват. В 9.9.2022 счетоводителката ми звъни и ми каза, че има проблем с сметката. Нали? Не може да влезне в банкирането, онлайн банкирането, защото тя го прави това нещо. Аз отидах в банката и разбрахме, че не липсват пари от сметката, 75 000 лева. Счетоводителката обясни, че на 8 септември около 11 часа се появил проблем с телефона й. Не можела да се обажда и да получава повиквания. Влязла в електронната си поща и видяла мейл от мобилната компания да отиде да си получи новата карта. Отишла до местния офис и си взела пластика. По същото време, между 11 и 13.30 часа са били извършени и транзакциите на потърпевшите. Разпечатах го, видях, че подписа не е мой. За смяна на сим карта, веднага докато процедурата за да спрат онази, да пуснат вече съответно новата, те даха мен 2 часа и половина. И през това време, в момента, в който ми се активира на мен на моя телефон вече карта, получих код за потвърждение за сумата от 5000 лева. Но моята логика каква беше? След като никой не въведе този код, няма как тези пари да излезнат. Според счетоводителката става въпрос за зловреден софтуер, чрез който са били прихванати личните й данни, за да бъде получен достъп до банковите данни на нейните клиенти. По този начин били фалшифицирани и нейните документи, чрез които са били извършени транзакциите. Брянски кон, гледали се, къде може да се пипа? Но вие разбирате на 8, или ви звъни вечерта, не може да се свържете, стават тези неща, не намирате начин да уведомите другия клиент, от който сте сточени вече на 9. Защо не уведомите и колегата от Розен? Кога? След като разбирате на 8 за вие какво се случва, той ви се обажда. Верно ли, че сте отказвали? Отказвах, защото не съм предположила, че това се е случило и с него. Това вече го ми штукна. Сега оправдавам се, нали, така излизам в позицията на човек, който трябва да се оправдава. Но исках все пак по някакъв начин да се защитя. Адвокатът на двамата бизнесмени коментира, че най-вероятно става въпрос за организирана измамна схема, в която са участвали повече от 2-3 души. Той заяви, че имат основания да считат, че счетоводителката е замесена и има пропуски в системата за сигурност на банката. Моя клиент Илия Къвърков на 8, след като установил, че му липсват парите, се обръща към нея и казва, нали, че има някакъв проблем. Той изрично я е казал, ако има други клиенти, нали, обърнете се към тях, уведомете ги, за да не станат, нали, жертви на въпросната схема. Тя не прави нищо. Адвокат Гънчев каза още, че подобна схема на източване на пари е имало и в Пазарджик преди около месец и половина. Полицаят от столичното 8-о районно управление Владимир Владимиров остава в ареста. Той беше задържан след като с личния си автомобил удари няколко други коли. А тестът му тогава излезе положителен за амфетамини. В съдебната зала се оказа, че кръвната проба за дрога е отрицателна, но за алкохол положителна. Още един повод за полицейските синдикати да се противопоставят на масовото тестване на полицаи за наркотици. Това беше ответната реакция на МВР именно след няколко случая като този на Владимиров. Около 5 полицаи от Бургаско са дали положителна проба при тестването за наркотици. Според синдикатите обаче тези служители не са се дрогирали, а са се лекували. Това предстои да бъде доказано с кръвен тест. Но всички до сега информацията, която е свързана с лекарствени средства, които служителите по един или друг начин, кой за кръвно, кой за сън, кой за нерви употребява, нямаме категорична информация за служител, който е с положителна проба наистина за наркотично вещество. Да, възможно е някои медикаменти да дадат фалшиво позитивен резултат. Има и такива съставки, като например за аскорбинова киселина, витамин С, за които се смята по някои листовки, че пък могат да доведат до фалшиво отрицателен резултат. От Министерството на вътрешните работи заявиха за Посвета и у нас, че всички служители на МВР се тестват в качеството си на водачи и на лични, и на служебни автомобили. Тестът е като този, който се прилага за всички останали шофьори. Той е стандартен и произведен в Германия. До излизане на резултата от кръвна проба тече вътрешна проверка и служителят продължава да изпълнява служебните си задължения. При отрицателен резултат проверката се прекратява и не се образува дисциплинарно производство. При потвърждаване на положителния резултат или отказ от кръвна проба се образува дисциплинарно производство. Синдикатите обаче критикуват тестването на полицаите със стандартния полеви тест. И много от наказателното постановление, актовете и съответно досъдени производства са прекратявани или са отменени от съда поради проблем с тези тестове. Но начина по който се извършват
И унижението, на което са подложени служителите в момента, е неприемливо за нас. Защото до доказване с кръвна проба, той е служител, общо взето на него му е сложено клеймото, употребил наркотици. Оказва се, че един тест може да даде както фалшиво положителен резултат, така и фалшиво отрицателен. Какъв е шансът е описано подробно от производителя. Тъй като това са полеви тестове, които са предназначени за бърз тест на място, най-често извън лаборатория. Тези тестове са обременени с известен процент грешка. Тя най-често е под 5%. Дали до 1-2-3% грешка може да даде фалшиво позитивен или фалшиво негативен резултат. От Синдикалната федерация на служителите на МВР заявиха, че подкрепят тестването на служителите, но критикуват начина, по който се случва, и призоваха Министерството периодично да публикува информация за крайните резултати от тестването. Съобщение с заплашително съдържание към главния прокурор Иван Гешев се появил в социалната мрежа Telegram. Потребителят с име Кил Милк е разпространил послание, в което официално поема отговорност и за хакерската атака над сайтове на български институции. Посланието е адресирано до главния прокурор на Република България Иван Гешев, като е придружено с обидна квалификация. Потребителят пише също така, че представлява организатора на хакерската група Kill.net, като заявява, цитирам, официално поемам цялата отговорност за нанасянето на особено тежки щети на мрежовата инфраструктура на българското корумпирано правителство. А германският шеф на службата за киберсигурност е бил уволнен, след като сатирично телевизионно шоу го обвини във връзки с руското разузнаване. Арне Шонбьом ръководеше специализираната служба от 2010 година. Обвиненията срещу него са свързани с частна асоциация в областта на киберсигурността. През 2012 той е бил нейн съосновател, а през септември е присъствал на тържество за 10-та й годишнина. В асоциацията членува компанията Протерион, която е филиал на руска фирма, основана от бивши офицер на КГБ, награждаван от президента Владимир Путин. Журналистическите обвинения още се проверяват, но отстраняването от длъжност на Шонбьом влиза в сила незабавно. Съвместно закупуване на газ и механизми за ограничаване на цените му. Това са новите мерки, които Европейската комисия предлага за справяне с енергийната криза. Еврокомисията предлага също 40 милиарда от кохезионните фондове да се пренасочат за подпомагане на домакинствата и бизнеса. Към днешна дата европейските газови хранилища са запълнени на 92%, а през септември Европейският съюз като цяло е успял да спести 15% газ. Въпреки това, според Брюксел, Евросъюзът трябва да мисли и за следващата година и да организира съвместно закупуване на газ. Даваме възможност на енергийните компании да създадат консорциум за закупуване на газ, за да купуват газ заедно. Включваме задължителен компонент. Търсенето да бъде задължително обединено за поне 15% от обемите, необходими за запълване на газовите хранилища. Очаква се съвместното закупуване на газ да помогне на по-малките държави членки и на компаниите, които са в по-неблагоприятно положение като купувачи, да получат достъп до обеми газ или до по-добри условия. Страните от Западните Балкани също могат да бъдат включени в общите поръчки. Европейската комисия предлага и по-голяма намеса в определянето на пазарните цени на газа чрез динамичен механизъм за корекция на цените на основната европейска газова борса. Брюксел предлага и правила за солидарност между държавите, които са засегнати от затруднения с доставките на газ. Това означава, че всяка страна от Евросъюза, изпаднала в извънредна ситуация, ще получава газ от други в замяна на справедлива компенсация. Участък от подводния газопровод Северен поток 1 с дължина поне 50 метра е бил унищожен при експлозиите миналия месец, констатира преглед на норвежка специализирана компания. Тя публикува кадри, заснети с подводен робот на 80 метра дълбочина. Според датската полиция, мощни експлозии са направили 4 пробива в Северен поток 1 и 2. Части от Северен поток 1 липсват или са погребани на морското дъно. Само изключителна сила може да огъне по този начин толкова дебел метал, отбелязва оператор на подводен дрон пред шведската преса. Все още не е ясно кой или какво стои зад инцидента на фона на засилващите се подозрения за саботаж. Газовите доставки от Русия през Балтийско море са прекъснати от 26 септември. По експлозиите работят властите в Германия, Дания и Швеция, но Стокхолм отхвърля общо разследване от съображение за националната сигурност. Искане на Москва за участие в разследването не беше уважено.
22 градуса беше най-високата температура днес. Какво ни очаква утре? Отговорът след секунди от Христина Балинска. Още новини на сайта ни. bnetnews.bg. От екипа ни пожелания за спокойна нощ.